когато има трудна година, когато има буря, когато трябва да се преодоляват препятствия, когато трябва да излезеш от трудна ситуация, тогава се вижда кой колко може. И в този смисъл трудните години правят добри хора. Три дни остават до Коледа. Време за равносметка, пожелания и добър повод за среща с успели хора. Здравейте, гледате Какво могат парите, бизнес подкастът на Dir.bg. Аз съм Стефан Кунчев и днес за студиото съм поканил българин, който пътува много и често говори пред широка публика от световни лидери. Здравейте, господин Максим Бехар. Здравейте. Докато се подготвих за днешната ни среща, попаднах на ваше признание, че едно от любимите ви житейски правила гласи: ако мечтите ти не те плашат, значи не са достатъчно големи. Е, господин Бехар, коя беше голямата ви мечта тази година и сбъдна ли се тя? Да, мечтата ми тази година беше да си върша добре работата, да имам добър екип, да се разбирам с колегите си, да могат клиентите ми да бъдат доволни, децата ми да ме обичат. Всичко това се сбъдна на куп. Въпреки че тази година, аз съм вече 28 години в бизнеса и едни близо 15-16 в журналистиката преди това, тази година ми се струва, че най-трудната въобще за правене на бизнеса, може би и за живот, за това как ти минава всекидневната работа, откакто съм в бизнеса. И това са три фактора. Първи, разбира се, е пост-ковид. Но така или иначе, имахме ковид, имахме неприятности, затворени вкъщи и всичко останало. Пандемия, обаче тя минава. Не знаехме как ще мина, не знаехме дали въобще ще мине, какво ще се случи. Полека-лека виждаме, че минава. Втория фактор, разбира се, войната. И всички тези икономически последици, свързани с войната. Инфлация, недостиг на суровини, чипове никой не произвежда. Това е вече следствие, разбира се, на COVID-кризата в Китай. Третия фактор, обаче, според мен е по-дългосрочен. И това е новото поколение, което се появи на пазара. Както и да се нарече милениал, поколението Z, аз го бях нарекал в една от моите книги поколението F. Новото поколение, което се появи на пазара, и това са хората между, бих казал, 18 и 22, 23 години. И що за фактор са това според вас, който сега се показва на пазара? Какъв смисъл говорите за това поколение? Как го виждате вие като човек, който се занимава с бизнес и въобще е наясно с социалните мрежи? Това са млади, интелигентни хора, много учени, бързо оправящи се, бързо реагиращи, които обаче никога до сега през целия си живот, и това е добра новина, не са имали никаква трудност. Никога, по никакъв повод. Те не помнят хиперинфлация, не помнят Виденова зима, не помнят дори кризата 2008-2009, финансовата, световната финансова криза. И за това, това са мои колеги, към които полагаме огромни усилия да ги обучим на корпоративни стандарти, на отношение към труда, отношение към клиентите. Това са млади хора, които бързо усвояват професия, обаче много-много не им пука дали ще е тази професия или другата, или третата. Имат съвсем друга ценност на система. Сега, позволете ми да ви прекъсна, защото вие казахте, това е добра новина, че те не са минали през тези трудности. Обаче, да ви върна на това, което казахте пък преди малко. Това е една от най-трудните години. Е, добре, тя не е само за вас, тя е за всички, включително и за това поколение, трудна година. Как се справят тогава тези или как ще се справят тези хора без никаква подготовка в трудно време? Знаете ли, тази година, колкото и да беше трудна, тя не рефлектира чак толкова много върху обществото в България. Инфлация 15-20%, да, никога до сега не сме преживявали нещо подобно, но това не е някаква шокираща трудност за един млад човек, огромна част от които се издържат от своите родители, защото те сега стартират в бизнеса. Или пък дали ще изхарчи малко повече пари за заведение, или дали ще си купи примерно на седмица един хляб по-малко, това не е голяма драма. Искате да кажа, че основната антиинфлационна мярка за това поколение са тяхното семейство, на родителите им, така ли да ви разбирам? Еми, по-скоро те усещат тази трудност, обаче не така, както ние сме усещали трудностите от предишни години. Надявам се до 2-3 години, именно това поколение обаче, да влезе много бързо в час,
полагаме ние в компанията такива усилия, но за мен това е трите фактора, които изведнъж се срещнаха през 2022 година, създадаха трудности. От друга страна, пък показаха кой може, защото който може в такива условия. Имам един близък приятел, който сега управлява много голяма компания за компютри и за софтуер, да. Но когато е бил съвсем 20-ти години, той е бил моряк, завършил е морското училище и като се качил на кораба, много искал да блесне и всеки ден е ходил при капитана и му е казвал: «Капитан, много съм добър, нали? Много съм добър». На капитана там или боцмана, сигурно капитана, крайна сметка му е писнал и му казал: «Чакай бе, Николов, чакай да дойде първата буря, тогава ще ти кажа». Тогава се вижда, когато има трудна година, когато има буря, когато трябва да се преодоляват препятствия, когато трябва да излезеш от трудна ситуация, тогава се вижда кой колко може. И в този смисъл трудните години правят добри хора. Е, годината с бурята дойде, така или иначе. Сега вие като един световно признат пиар експерт, можете ли да откроите, например, вижте събитията, които са абсолютен успех или провал у нас и в чужбина за 2022 година? Тя беше изпълнена, за голямо съжаление, с много повече провали, отколкото успехи. Защото... Не звучи оптимистично никак това. Това е, не знам дали е, аз не го деля на оптимизъм и песимизъм, да. Това е ситуацията, това е реалната картинка. Вече казах за войната. Това, което се случи в България, няма как да е оптимистично и няма как да е позитивно. Не можахме да направим правителство, падна едно правителство, избрано законно, направено след една изключително сложна схема на компромиси и много тънка коалиция. Имахме нови избори, все още нямаме избрано правителство. Обаче, знаете ли какво? Слушам ви много внимателно, но вие казахте преди малко за поколението, което е много силно образовано. Е, добре, нали това правителство, което падна от началото на годината, пък беше на хора, които са пък много добре образовани, и то там, където трябва. Да, аз за голямо съжаление бях голям фен на тези млади хора, които имаха добро образование и вероятно и практически опит, но те не можаха да се справят в джунглата на много сложни взаимоотношения, каквито са на българската политическа сцена. Там трябва да имаш малко компромис, там трябва да имаш малко по-дългосрочна визия. Не мога да анализирам точно защо това правителство си отиде, но факт е, че то не успя да направи това, за което ние възлагахме огромни надежди. Да промени пазара в България, да успее да се пребори с инфлацията. Имам чувство, че и аз все пак съм завършил икономика и се занимавам с бизнес от сутрин до вечер. Имам чувство, че пакет от мерки, които бяха предложени антиинфлационни, точно обратното всъщност подействаха да се увеличи инфлацията. Тук не искам да влизам в тема, която не е 100% моя, но резултатите са такива, каквито са. От друга страна, в международен план, всички знаем, войната, сложните отношения, имаше обаче в България добри новини. Романът на Георги Господинов «Времеубежище» беше издаден в повече от 20 държави и аз следя Георги Господинов много отблизо, страхотна книга. Това беше изключителна и продължава да бъде изключителна промоция за българската култура. Мария Бакалова беше номинирана за Оскар и направи няколко много добри проекта. Рут Колева подписа с Warner Brothers. Поли Генова направи изключително добър коледен албум, който смятам, че е на световно равнище. Бях един от първите, които го чуха. Тоест, в областта на културата, колкото и ние да се опрекваме и да си казваме балканска култура, граница на бозата, нищо не правим тук, ето, много хора излязаха и направиха нещо добро. В областта на бизнеса има няколко компании, които се листваха на международни борси, една от тях за 480 милиона евро на франкфуртската борса. Българска компания, която аз познавам от самото и създаване, в която компания имаше 5 или 6 души, която за първи път ги видях. Сега имат сигурно над 1000 души. Произвеждат много сложни устройства за умни къщи. И имат примерно 40% от германския пазар. Българска компания. Всичко това се прави в България и в Китай, обаче се продава и се целия R&D, цялото развитие на технологията, всъщност се случва в България. И има няколко такива компании, които са много успешни. И затова смятам, че трудните години
дават мобилизация, особено на бизнеса, може би разглезват политиците, обаче ние в бизнеса сме мобилизирани и сме съсредоточени, сменяме си също и ценностната система, сменяме се приоритетите, казваме си, окей, малко поспри с някои проекти, нека един проект да стане много успешен, пък другите, които сме захванали, аз обикновено правя по 5, 6, 7, 8 проекта наведнъж, в момента ти казвам, я чакай другите на страна, public relations, бизнеса, моята компания, това е най-важното, трябва там. Вероятно много други бизнесмени го правят същото. Сега да поговорим за 2013 година, още взето една от добрите години, в която битуваше света, нали така? Като цяло след онази криза, която преминахме 2008. Да, 2013, преди 10 години. Да. Тогава точно вие бяхте избран за председател на борда на PR форума в Давос. Да. Познавате ли Клаус Шваб, създателя на Световния икономически форум? Познавам Клаус Шваб. Той прави Световния икономически форум. Имахме добри срещи с него. Той не беше много доволен, че ние правиме, как да го кажа, на гърба на Световния икономически форум, комуникационен форум, защото ние го правихме веднага след Световния икономически форум, така че всички говорители на компании, public relations експерти, които са на икономическия форум, да могат да се присъединят към нашия форум. И когато в един момент се оказа, че той не е чак толкова щастлив от това, че иска само той да се оперира в това време, обикновено средата, края на февруари, ние му казахме окей и започнахме да правим нашия форум през април. А още повече, че при нас идват PR експерти от целия свят. И, например, на колегите ми от Африка им беше много студено през февруари в Давос. Ама наистина, те всички се бяха загърнали с едни палта, с едни якета, с едни ушанки. И ние решихме да го правим вече през април, март-април. За съжаление, 3 години не сме правили форум. И сега смятаме вече през април 2023 година отново да се събереме. Както и сега за първи път имахме наградите на Световната PR организация ИКО, миналата седмица в Лондон, бяха след 3-годишно прекъсване за първи път на живо. Преди това имахме нашия PR summit в Дубай, за първи път на живо след 3 години. Т.е. връща се живота, връщат се контактите, личните контакти, но се сменя тотално скалата от ценности, защото видяхме, че, например, тези 3 години правихме Давоския форум онлайн. И аз винаги съм казвал, Боже, колко много пари спестихме да отидеш за една седмица в Давос. Това са много пари. Хотелите са скъпи. Самолетите, влаковете, докато отидеш там. Да отидеш в ресторанта. Това са сигурно между 8 и 10 хиляди евро за една седмица. Трябва един PR експерт или менеджер да има, за да ги остави там. Онлайн форумите бяха супер успешни, защото всичко записвахме. След това всички форуми са публикувани на сайта на Давоския форум. Всеки може да си ги види, да си ги прегледа, да си ги свали тези записи. Тоест има и предимства, и недостатъци. Ето това, стигнахме до там заради COVID, нали? Да, абсолютно. И да върна темата от COVID отново към Шваб. Прочетохте ли неговата книга COVID-19, да. Великото занулявяне? Какво мислите в самото начало. Какво мислите за тази книга? И за идеите, които тя прокламира? Той в общи линии не дава много красива картинка на света след COVID, но съм съгласен с неговата теза, че всъщност бизнесът променя тотално своите ценности, своята скала, своите приоритети и че след COVID ние ще видим съвсем друг бизнес. Е, така ли? В самото начало на COVID аз написах друга книга, разбира се, въобще не мога да сравнявам с класа като Клаус Шваб, в която се казваше 5 минути до утре, в която анализирах това, което се случи по време на COVID. Между другото, книгата на Шваб прочетах много след като моята книга беше издадена в България и издадена на английски в Америка също. Да, смятам, че всичко край нас се промени. Ние се променихме и не го усещаме. Защото ние сме в гората, виждаме дърветата край нас, не може да погледнем гората отвън. Но ако един ден спрем и се върнем 10 години назад, както казахте, 2013-та, и аз го правя това от време до време, ама бизнеса ми няма нищо общо с това, което е сега. Аз нямам нищо общо с това, което съм сега. Далеч по-прагматични сме, далеч по-ориентирани към резултатите сме. И бих казал, че на сметка не се изхвърляме чак толкова много и в разходите на всяка една компания, което е супер позитивно. В това отношение, цялата тази истерия около пандемията, около карантината, около COVID, подейства много отрезвяващо в бизнеса. Да, разбира се,
бизнесът, свързан с хотелиерство, ресторантьорите, загубиха много, но пък има много държави, включително и на територията на любимата ми държава Република Сейшели, в които правителствата, и България също, правителствата много мощно подкрепиха туристическия бизнес, за да може той да оцелее. И за това ще стане дума след малко, но аз искам да се върнем към една ваша книга и аз подбрегвах в нашия разговор това да бъде глобалната пиар революция, която стане една от най-продаваните в света сред книгите за пиар. Всъщност, кой е най-известен читател, на който сте дали автограф по тази книга, помните ли? Макар че беше преди 2 или 3 години издадена. Тя беше издадена края на 19-та година в Америка и беше издадена преди последно, след много държави, преди 2 месеца в Иран. Което супер много ме очуди, защото американска книга, издадена в Америка, беше издадена в Иран и скоро гледах снимки в Инстаграм от доста много книжарници, в които тази книга има. И издателя беше пуснал много снимки от... Но... Вижте, нямам спомен на кого най... Давал съм е на президенти, давал съм е на царе, давал съм е на кого ли не. Според мен е най-ценният читател, мой приятел, на когото съм е разписал лично, това е Пол Холмс. Пол Холмс е създателят на наградите Сейбър и на The Holmes Report, който сега се преименува на Провок. Вероятно не е чак толкова известна личност, но в нашите кръгове Пол Холмс е величина. Той е недостижим. И той написа всъщност предговора, който е отзад на корицата за книгата ми. И той е наистина най-ценният човек, от когото съм научил страшно много неща. Иначе съм е давал на много президенти, на министър-председатели. Наскоро я дадах на президентката на Косово, която беше тук. Но ценя най-много колегите от моя бизнес, защото те ще я разберат. Вътре има мнения на 100 PR експерти от 65 държави в целия свят. И тази книга може да... Аз не мога да преценя, защото съм я написал. Може да е добра, може да не е добра. Един я харесва, друг не я харесва. Обаче никога до сега в цялата история на Public Relations бизнеса не са събирани мнения на 100 души от целия свят. И то наистина най-добрите експерти във всяка една от тези 65 държави. Това дава пълна картинка какво се случва въобще с бизнеса по света, защото смятам, че Public Relations бизнес е един от основните двигатели на промените в момента в света – социалните медии. Да се върнем на наша почва България. Вие сте член на управителния съвет на Българския форум на бизнес лидерите. Господин Бехар, означава ли, че това са всъщност най-богатите хора в България в този клуб? Не, въобще не. Аз съм сред основателите на форума на бизнес лидерите – преди 24 години и половина, 25 години, ние не гледаме кой колко е богат, не гледаме кой какъв бизнес дори управлява, колко души има в компанията си. Той беше основан през 98 година от Принц Чарлз, сега крал Чарлз III, с една единствена цел да можем да поощряваме етичния и почтения бизнес в една държава 98 година, България, в която думата етика и почтенност не бяха чак толкова разпространени и толкова познати. 2002 година аз написах стандарта за бизнес етика и го занесах декември месец на Принц Чарлз и му го връчих. Той прояви огромен интерес, след това дойде в България. Така че нашата задача на форума на бизнес лидерите, вероятно има други организации в България, където, в които хората се събират по това кой колко оборот има или колко богатство или колко, на колко души дава работа. При нас най-важното е да бъдеш прозрачен. Нищо друго. И тъй като се намираме в бизнес подкаст, който се казва какво могат парите, вие можете ли да дадете дефиниция за богат човек в България? Какво означава това? Ми да, богат човек е този, който умее да инвестира парите си в още по-добър бизнес, за да може да прави живота на своите колеги. Аз мразя думата работодател, между другото. Така ли? И аз супер един, много. Вие сте един от добрите и големи работодатели, доколкото имам представа. Да, обаче думата работодател означава, че даваш работа на някой, което е в ужасно противоречие с екипността, която вече трябва да цари в компаниите. И дори в тази моя книга «5 минути до утре» имам голяма глава на тема хоризонталния менеджмент. Смятам, че вече в тези години, особено след COVID, това да имаш вертикална структура, да има един директор, пък заместник, поща, пък един за, пък директор на отдели и това вече не играе. Може да има някакви визитни картички, в които да има директор, заместник директор, обаче
Всеки вече е лидер. Това е огромната промяна. И ще го пренеса това към парите. Защото наистина добър лидер е този, който умее да изкарва добри пари, неговите клиенти да бъдат щастливи и неговите колеги да бъдат щастливи. Затова не обичам думата работодател, защото когато имаш хоризонтален менеджмент, когато имаш екипност, тогава вече не е ясно кой на кого какво дава. Колегите ми работят добре и дават добър сервис, добри услуги на нашите клиенти. Аз работя добре, за да мога да управлявам колегите си, въпреки че, и пак ще реферирам към тази последна книга, моята дефиниция или разликата между един менеджер и един лидер е, че менеджера управлява, а лидера направлява. Само една приставка. Незначителна приставка на една дума. Обаче огромна разлика. Не разбрах обаче вашата дефиниция за богат човек каква е. Този, който... Малко разводнихме разговора. Да, този, който умее да прави добри пари, да ги инвестира в своя бизнес и да прави своите колеги щастливи. И когато си говорим за богати хора, как възприехте новината, че най-богатият човек в света Илон Мъск може да посети България? Ама, моля ви се. Това беше... Гледал ли сте филма Кит? Да, гледал съм. Това беше Кит. Така ли? От цацата. Изведнъж, нали, по... Нали, Елон Мъск, който вероятно не е той, разбира се, никой не може да предположи, че Елон Мъск, който управлява стотици милиарди, ще си управлява Twitter акаунта самичък, но дори и той да е. Да кажем, в най-добрия случай, в най-добрия вариант, Елон Мъск седи някоя вечер, сипал си едно уиски и вижда в профила си една снимка на белоградчишките скали и казва, ах, колко са хубави. Това е най-оптималният, най-добрият случай. Ма това въобще не означава, че той ще дойде в България. Изведнъж се появиха някакви мейли, в които бяха зачеркнати едни имена, пък адреси, пък това въобще беше една история, ужасна история просто. Ако той дойде, добре дошъл е. Всеки, който дойде в България, ама моля ви се, 150-тия човек в иерархията на Елон Мъск дойде в България, ще бъде супер, ще бъде страхотна промоция за България. Обаче, разбира се, че това беше измислена история. Много искам той да дойде. Много искам да дойде в България основателите на Google, много искам да дойде Бил Гейтс, който никога не идва в България и на времето работех за Microsoft доста години. Правихме какви ли не фокуси и челни стойки и всичко останало, за да може неговия вице-президент и няколко пъти си идвали, но Бил Гейтс никога. Защото това е болезнена тема. България трябва да бъде сложена още по-добре на картата на света. За България трябва да се знае още повече. Ми това е работа на няколко министерства, едно от които ключово е Министерство на туризма. Защото то трябва да промотира България. Но България не е само туристическа дестинация. България е инвестиционна дестинация. България, това са хората. Това сме ние всичките. Това са тези, които успяват тук, които се усмихват, които знаят езици и които не знаят езици. България, това са българите. България, това е държава пълна с страхотни хора. С европейски ценности, млади, интелигентни, дори и не младите, много добре образовани, добри хора. И те трябва да бъдат представени в чужбина. Но България продължава да е държава, в която няма туристическо лого. Тоест има едно лого, което нещо. Не ми е удобно да казвам точно на какво прилича. В момента специално от Dir.bg не бих искал да. В частен разговор мога да го обрисувам. България няма слоган, няма послание. Към света, не само към туристите, към инвеститорите. Тоест там има една къща, за да я построиш. Не можеш да я построиш без основата. В основата на този бизнес, на тази промоция или на това представене, всъщност, би трябвало да бъдат едно хубаво лого, ясно разбираемо, запомнящо се, едно хубаво послание и много добра визия за 10 години напред. Тези неща, за съжаление, ги нямаме. Аз съм оптимист, обаче един ден ще ги имаме. Защото България е много добра дестинация. И много... Аз не познавам чужденец, който да стои тук и да не харесва България. Но познавам страшно много, на които им свърши мандата, било то в дипломацията или в бизнеса, които продължават да стоят тук. Mm-hmm. Част от тях щастливо женени за красиви българки, разбира се. Обаче друга част от тях все намират някакъв бизнес да правят само и само да останат тук. Примери, стотици, които познавам. Това означава, че имаме ценности, това означава, че тази държава, нашата любима България, има огромна стойност, европейска стойност и ние трябва непрестанно да я показваме. Преди малко в разговора вие споменахте Сейшелите.
Нека да кажем, че вие сте генерален почетен консул на Република Сейшелите в България. Освен, че звучи изключително колоритно всичко това нещо, какво означава и какво ви дава това? Това ми дава възможността да опозная един прекрасен народ, да имам... Нали знаете, Сейшелите имат 85 000 души население, колкото половината на един квартал в София. И като отида в столицата Виктория, която е 8 000 души, най-малката столица в света, това означава, че аз познавам всеки и всеки ме познава мен. И това са страхотни хора, много етични, много точни. Сейшелите са държавата с най-голям процент preserved territory или територия, на която е опазвана от правителството. 65% от територията на Сейшелите не може да закувеш един пирон. Нищо не може да направиш на нея. Има закон, според който на един плаж може да има само един хотел. На този плаж може да е 5 км. Само един хотел. Колко често ходите до там? Ами, зависи понякога по 4 пъти на година, понякога по 2 пъти на година. Около пандемията... Не, отидах веднъж около пандемията. Сега се прибрах преди месец от там. Има какво да се научи. Работя с удоволствие за тази държава. Имам много приятели. Знаете ли, на всяка една държава всъщност капитала са хората. Нищо друго. Ние представяме България в нашите рекламни спотове, клипове в чужбина, като държава, в която има спа центрове, можеш да караш ски и има хубави морета. Ама морета много по-хубави от българските има по света. Ама ски курорти, въобще не говорим, говорихме за Давос преди малко, и само на главната улица на Давос има 12 влека за ски, които ние тук в Банско или където идеяме по един влек и си мислиме, че едва ли не като изсечеме две дървета да направим още един влек, ще нарушим природата. Представяме България като държава, в която двама души се гледат влюбено и пият някакъв коктейл. А всъщност, истината е, че когато един човек иска да отида в друга държава, той гледа хората. Той гледа хората. И ако ние в нашата промоция представяме хората, успешните бизнеси, успешните спортисти, успешните писатели, обаче за 5 секунди, за 10 секунди, това е голямата сила. Хората на Сейшелите са това, което аз обичам. Благодаря ви за този разговор, господин Бехар. Аз благодаря и ви желая и на вашите читатели, зрители, защото Dir.bg е страхотна медия. Нали, много хора гледат, но много хора и четат, много хора споделят. Мога да кажа и на вашите споделвачи, как се казва, хора, които споделят публикации. И ми желая 2023 да бъде година, от която да си запомним уроците на изминалата година и да я направим много по-успешна и много по-щастлива. Благодаря ви още веднъж. Какво могат парите? Ще видим следващата година. Весели празници!